Друг облик приема този град. Появяват се джами, медресета, духовни школи са това, турски бани, хамами и така нататък. Там, където е синята джамия, това всичко е било територията на Византийския императорски дворец. Римските бани на града са се намирали там. И на всяко число, на 11 май, вече това е рождената дата на Константинопол, в тази римска баня, градските бани на Константинопол, са имали право жителите на града безплатно да влизат. Това давало се възможност. Когато Константин премества столицата, много премества оттам държавни чиновници, предлага им много, т.е. казва им, обещава им, че ще построи същите домове, каквито там са имали, само да създаде един втори Рим тук. 60 тона злато да украси града, използва. Много красив е бил. По трамвайната улица, която ще видите днеска, тази улица е била главната улица на Константинопол, с паметници, с колони. Римски град, много красив, но от този период почти нищо от колоната на Константин е съхранена. Храма Света София, крепостни си стенето, виждате ги вдясно. Само след малко на светофара ще слезем. Шефе. Само след малко слизаме. Вземете си якета, за да не ви е студено, това, което имате. Ще тръгнем нагоре с вас по една мъничка пътечка. Ще видите стените на Константинопол. Един друг район ще видите тук. Камени, дървени здания, хотелчета в момента. Много интересни бутик хотелчета. Покрай тях ще преминем и ще излезем на Света София на площада. Ето всички си за там, виж, вървят нагоре хората. Ще нося и там. Ще го носиш? Ами, а защо не се върна скоро, да после да те свалива някъде?